Днес сме на празник в град Симитли. По случай 137 години от Съединението на България. Виждаме различни щандове с носи, храни и така нататък. Тук виждаме една госпожа, която шие много хубави костюми от село Черниче. Дани, ще кажеш ли няколко думи за твоя щанд? Моя щанд, преди всичко младото поколение да поддържа това нещо. Откак се помня, винаги се занимавам с това. Тук няма злоба, има малко изкарани, но от сърце направени. Има някои, които са вече закупени. Поддържаме, съхраняваме. Трудно се съхраняваме, но най-важното е да показваме на младото поколение, че трябва да го има. Защото ако не влагаме труд, не влагаме нищо от нас. Изработката... Нищо няма да остане след нас, да. Изработката на тези малки чушлета са идея на младия участник от село Черниче, като той вади семките и ги пълни вътре с извари и с яйца. О, староренска хубава манджа. Значи тук имаме печени белени чушки с домашно сирене и масло, пастет. Помощник е младия. Браво! Тук имаме зелен пипер с извара урда и топено масло. Прилени чушки с урда! И топено масло. Когато бяхме малки, с това се хранихме. Аз ги правих, той ги пече. Той ги оформи на топченца, мама ги изпече. После тук имаме при нас и една много стара рецепта. Едно време, когато градехме шума, ядехме само варен мачкан компир с пръжен пипер. Да. Да. На вместо брашно имаме и една погача, която е с домашно сирене, чубрица и масло с яйца и мляко и мармалад от кисели сливи и шипки с домашни прани сладки. А, планката? Е, да. Това е с помощта и с участието на този малък младеж от Евросело Чернич. Е, как се казва този хубав младеж? Да си кажа, няма... Симеон? Той си го знае. Това ли има даже със стъпано там на центъра, дето думкаше? Да. Браво. Откъде той е мерак, Симеоне? От малък ще го имаме. Така, от сърчесете ли на този мерак? Да. Брав, брав, браво. Халал да ти е и занаят, и здраве, и щастие. Браво, мамо, много хубав син си родила. Не и само тук... родил ми, некой го и направил. Браво, браво. На наше село сме само веселяци. Браво. Растем с хумор и откак отидех там и отпия от сулата ръкавода, станах... Управи се, не стана жената. Ръчка не имам. Браво. Чао, чао, до нови срещи.